Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Добре дошли в 6-ти епизод на The Last of Us, част 2. Продължаваме телевизионната кула, там където приключи предния епизод. Благодаря много на всички, които са тук. Пожелавам ви приятно гледане, машини. Добре, от тук. Трябва да find somewhere to hold up. Look over Leah's stuff. Къде ще дойдат тя? Тук ще е някаква лудница. Шотгън бе, мацка. Ще оръжа презаредаем си. Къде отиде то? Тихо. Добре, някой се дойде от тук, какво? И се измъкнем. Хилч. Маля, добре, че го дигнах на тоски. Няма кръче. Вау. Къде сте, бе? Чай, че сега малко кръв също си е. Ях и вон. Тук има нещо, бе. Чай да го взем. Десна лева. Къде си ти? Откъде не виждам? Долу ли има хора? Елате, бе! Елате повече, бе! Къде си? Така си мисля, че те влезнаха от някъде друга. Или? Fire! Let's go! Oh, shit!
чак. Дай тази глава. Давай. Само да не се взривиме в... в тия. Бабе, няма стреля. Давай. Тук вътре. В кенефа. Оле-ле. А, тук е Джито. Мале, лудниците е пълна, бати. Alright. It'll work for now. Keep going. Find a way in. Sick. Spores ahead. Masks. Okay. Добре, бе, нали ни трябва таки маски? Няма ли вече да се успокоят тия неща? Мрни, бе! Лягаме. Мале, тук Саша изкочи нещо. We gotta keep moving. Да, ние не сме спрели, бе. Чай само тук да си взема патронче. There's a way through. Аз си мислих, че... Няма връщане вече. Аз си мислих, че пътя е в другата посока и тук само ще минем да вземем нещо, а то по-скоро трябваше да минем да вземем оттам нещо. What? Аха. Тук става много... много тясно. Сигурен бях. Бля. О, това го имаше също в някакви трейлери. От един път ли ме убива, бе? Исках да го... Добре, сега знаем, бе. Исках да го убия първо него. Чакай се. Мале, тук колко епично с тази червена светлина. Добре. Няма да закачаме кликъра. Да, думнем е. Цик. О, бухалчица. Или нещо такова. Така... Ние натам не можем да продължим. Това продължаваме насам. Оп, някой ще излезе ли от тук? Да. Проблемът е, че май са двама. А, не, не са двама. Опа! Fuck sake. Shut it. Никой да не гледа сам из други. Бързо. Леко.
Тихо. Тихо и спокойно. Гледаме внимателно и слушаме. Опа, идваш ли? Тихо, моето момиче, тихо. Мир и любов. И малко нощче. О, фак сей, това сега ще дойде тук. Отиди да я провериш, да отиди, много е... Heads up! Готвенто е, че кликарите ги подгони хорошо. А ние тук ги... Ние тук ги поразфасовахме. Ха-ха, бягаш ли от кликарчета? Баладялите кликари, брат. Ела, ела тук да се скриш. Това не е добре. Това никак не е добре. Това никак не е добре. Поти всичките ли са мъртви? И май всичките са чао, довиждане, мерцаш. Следователно. Ние можем да започнем с обработването на клика. Но всъщност май не е задължително всички ги обработваме. Дай хваме на там. Не може да се занимаваме с всички, брат. Не съм сигурен, но тук изглежда супер епично. С тази червена светлина е направо. Дина! Давай! Дете мое! Бързо! Твори тази врата! Само му нарисуваме едно сърчице. Let's go. Yeah. Оп. Да, това беше доста изи всъщност. Thanks. Може би трябваше. Babe. Babe. Yeah, let's get out of here. Това да седнем да спиме. Спиме по едно. Слегаме. В тук ще сигурно пак ще стане някакво свинарио. Брат, много е епична атмосферата, разбираш. Ай, имам бележчица. Jules. Wow. I hope you made it out and find this. The two of us got into a minor dust up with some clickers, but we are still in one piece. Hold up there, night for... Lick our wounds, the long dead body of a man watched over us. A gruesome reminder of why we are doing this disinfection. It was really a warning. Better to live off the land than remain in this rotting mess. Zahari says, if we keep heading north, we'll hit the Seraphite encampment in the next couple of days. He calls it Haven, and they build it all themselves, hearing him talk about it. Добре. Това Haven, ако не се лъжа. Сме го чували в трейлерите. Да, правилно. Did you hear what they kept calling us? Scars. I wonder if that's who made all those murals. And gutted all those wolves. Everyone in this city's a fucking psycho. No shit. No shit, bro, Chachi. Fuck. Come on, let's go.
Екшен не продължава се струва тук. Само нето от тия червени предни не виждам нищо. О, тук е вратник. А натам? Той сам няма нищо. Have you ever seen anything like this? Bloaters have acid spores. But that didn't sound like a bloater. Сещате ли се за... Whatever the fuck they're fighting, we should let them kill each other. Сещате ли се за... Това... Та картинка ли там, какво намерихме по-рано, където се казваше, че някакви мутират и почват да стрелят. О, това е много по-добре от това, което имам аз. Извини, че тук има workbench. Yes, baby. Цакни лампата. Така, обаче ние не мога да апгрейднем. Мога да апгрейднем на обикновения пистол. О, мога да апгрейднем на помпата. Добре, дай на помпата да апгрейднем. Примерно. Stability. За 40. Я да видим как ще е модни. Това е ли много ги разбира, брат. Останаха ни две. Така... Добре, явно не сме насам. А тук е било просто... Още 7, мен останаха две, така че имам 9. Така че нищо не правим повече тук. Мерси за workbench-а. Чао, довиждане, мерсаж. Тук е някакъв кабел явно трябва някъде да фърлим. Я да видим къде. Got another ladder across there. Okay. Виж какво правим. How do we get to it? Абе, Боже ми, е така нещо. That'll do. Сега се фърляме и се хващаме за това приема. Дали ще стане? Чай се засилим малко повече. Също ние само кери, да. Дали не искаме да видим тук какво има? Чай се. А, ние тук дойдохме. Слава. Така. А, е? А то тук е някакви канализации. Супер тегави. Аз искам да се залюляя хубаво. Мисля, че не го правим между другото. Тая вратница. Това е това супер малко помещение. О, и тук има също някъде. Отивам. А тук какво може би оная врата? Тук има 1500 неща. Ели е някаква. Дай в левия джоб, в десния джоб, цак, цак. Явно не може да се мине през тази врата, али какво? А не също тук има стълбата. А не, тя стълбата е... Да, да, ето защо. Да бе, не ми е ясно, но мислех, че... Не мислех, че това е... Good idea. Не мислех, че това е основния път. А то това се оказа основния път. Шемблър! Това с тия деца взривяват. Какво тук е тясно ли е ли? Добре, аз не искам да минаваме през това, където е счупено. Малко ме притеснява. Въпреки че е ли е финна девойка. Оп, ето тук, тук също е. Тук е затворено.
Какво се увъртахме? Цигай да цягай. А, не продължа. Охо, ето тук сме. Добре, аз то шака, аз мисля да не слизаме. Ама явно слизаме. Са това хора ли са? Не, не са хора. Бате, виж го, бе. Какво го мисли това? Якото е, че тук не мога да ме фане. Проблемът е, че като умреш, се пръсне. Не, сега се пръска. Пардежи, пардежи, пардежи. Я да видим. Ние сега ще го нарисуваме. Fuck these assholes. Bloater, сега да видим. They get you? No, I'm clean. А не, това е Shamblers. Да, тя каза, че Bloaters. Is that what they call them? Yeah. Where the hell do Shamblers come from? I don't fucking know. But they're disgusting. Да, пърдят. Презрежни тук, е. Толкова се радвах, че... Няма ли да предрежим или имаме три патрона? Толкова се радвах, че... че имаме някакви патрони за помпата и всичко свърши. Тук атмосферата е някаква толкова мрачна. Опа, опа, тук какво пише? Emergency maintenance only. Please follow all new FEDRA protocols. Your supervisor will have the latest to date me. Добре. Тук има някакви екстри патрони. Тук има разни работи. Цик, цик, цик. О. Let's see where this takes us. Shadler. Take your time. Almost done. Okay. Джойстика трепери, докато го държи. Гачният ключ на дял ти Иван тук се щупи. Мислих да си го взема. Чакай, тук това табло. Добре. It looks clear. Far as I can see. Good. Shamblers. As if the others weren't bad enough. Guess that's nature for you. Yeah, well, nature's an asshole. Скоро природата си отмъщава за това, което ми причинява. Ето тук имаме диспенсърчи за водичка, мисля да пием една вода. Тук е заключено. Споко. Чай да разгледаме, тук 100% има някакви екстри. Опа! Но обичам. Когато някакви канцеларски материали. Има някакви патрони за помпа и... някакви тем подобни неща. А, всъщност там... продължава да си е заключено. Дали тук няма да има някоя дупка? Това беше много съмнително там, дето иска да клекне. Така... взимаме това. Ние сме на макс. Как сме с крифта? О, я да... я да се хилнем. И да си крафнем. И за мога да взимаме някакви работи. Също ми се иска. Ще се крафта по-с. Доктор Даниела Стар Трейдинг Карта.
Също така ми се изкачава твоя така. Заповядай. Искам се да мога да носим повече неща. Какво е това? А, аз ще тук ще качваме на нещо. Добре, обрахме работите. Леско. Или? Бате, много е мрачна атмосферата тук, разбирате. Всеки момент очаквам някой да... Hey, doesn't this look like the lady from the scar graffiti? Знам, но знака е същия като оня, който беше изписан там с кръв. Why do you think the wolves call them scars? After the shit we saw today, I'm not sure I want to find out. Аха, това беше на заключената врата. През която минахме. Тук е нещо. Още бележки, я да видим. А! Hey Danny, forget the code again, get me a soda and the code is yours. Я да видим. Има ли такова? Какъв е кода? 1-5. Окей. Enough hints, if you can't figure the rest out, I'm the wrong man. 1-5-2. 1-5-2. Къде е сейфа? Ние още сейфа не сме намерили, но... Сега ще го намерим. Аха, ето го. Let's see. 1-5-2. Не, чекайте. А каква беше бележката? Просто да get you a soda. Няма да ги налучкам, али? Нещо друго. Трябва да е. Има ли още соди? Да, а да пробвам. А то ни дава 1-5-2. Що не мога? А, добре. А! Значи обратното. 1-5. Странното е, че вижте като избера, като ги наведа тия и ни дава само тия. 4-3 тогава. How'd you do that? Magic. I'm the right man, I guess. Or the right woman. Готовното е, че тук в тази съблекалния май е доста приятни неща. Или не съвсем. Оп, патрон и запом. Абе, я да видя как сме с апгрейдите тук. Тратни... А, тратни още две. Добре. Тук има някакви работи. Цък. Взимай не. Хоп. Ала, на къде продължаваме? Чай сега. А ние май не дойдохме от тук. Не дойдохме от тук. Тук е екзита, но очевидно е блокнат. There must be a way around. I like your optimism. There's always a way around. Аз за съжаление ще трябва да от някъде отдолу. Този звук хареса ли? Шитлърс. Има ли някаква възможност просто да се тръгнем? Watch out!
Той му пръдя целе. Тя дене, подуват мене, подуват. Тук се опърдяхме скандалът. Добре, добре. Значи тук задължително трябва да минем по терлички. Защото е някакъв свинариум, бате. Добре, вие представете ли си в истинския живот да сте на такова място? Това помпа ли ще няма, бе. Добре, мога ли да ги... Мале, звуците си ги направили скандал. Всъщност тук има някаква като дупчица. Тоест ние трябва да... Трябва да убием уолкърчетата. Защото тия шеблърс, габлърс... А, добре. Хареса ми този съвет. Моля ти се, не се обръща, не сам, браво. Браво. Чакайте, господине, господине, господине. Господин Шадлер. Върна ли си там? Мръсника, дебел. Хайде, обърни се обратно. Или ела насам. А там? О. Тук имаш още един някъде, не? Брат, тук е някакъв скандал. Искам обаче да влезне тук. Тук ми се струва, че ще има някакви офертички. Някакви офертички за нас. Спосме фул. Да, с това сме фул. Така. Перилен препарат си вземем. Еми все пак трябва да си изпера гащите, брат. Оп. Добре, огледахме цялото помещение, повече от добре. Оня Шеблър, бе беше тука, къде ти е? Давай, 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 давай. Някакво железо. А, дега. Винкел. Айде се махаме, момичета, моля ви се. Уоу, това е място. Да. Това ми напомня път краша на влака ми, напомня на Half-Life Alyx. Там батик направо го преживях крашването на оня влак. Къде ви е само? Дали няма някакви екстри? Чигири, так. Обаче аз мисля, че сме насам. Jesus. Или не? А, оп. Оп. I see some light up that way. Let me go then. Dina? Yeah, come on. Да, да, вижте как някакво светло и приятно става. Getting closer to light. Тук ще трябва да си помогна. Let me get you up there. Нямам търпение да излезем на светлина, бак. Тие шеблери, меблери. Бек ужасно.
А все още не сме видяли тези, които стрелят. Гащи. О, тя ще го събори това. Come on. Okay. Let's rally. We're almost out. Lead on. Както вървим по някакъв коридор и усещам, че нещо ще стане, бре. Не ме пипай! Бата го сеща го просто как върви на към това и виждам, че нещо ще стане направо. We can share mine. No! Don't take it off! Stop, Ellie! Stop! What? Тя не знае. No! Ellie, no! Тя не знае. I'm not infected! Тя не е вярвала. I'm immune! I'm not coughing, do you see? Fuck. Dina. Shit. Can you run? Yeah. Да, изчезва. Fucking go! Go! Run, Dina! Давай нагоре. Давай нагоре, мацка. Нагоре! Наляво! Наляво, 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 наляво! Штипай! Айде бързо, айде бързо, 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 бързо! Омага, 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 надясно! Давай, скачай! Ти какво подскача да е, брат? Давай насам, насам! Не насам! Вратата, вратата. Върти, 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 върти. Мръсна кликър, мана. Чао, бърсо. Това да не станеш ли не? Чак си каза и по-рано, че се изморява. Нещо. Хубаво излизаме отвън. Мале, брат. Омага. What do you say we rest in that theater? That sounds so fucking good. Естествено няма да влезем през вратата ли ще бъде? Бате, виж го дъжда, бе, виж как. Бате, тоя дъжд. Almost there. А, то си се превръща в видео. Мака е някаква бачице моя. Сега вече Дайна е време да й повярва. Доста да ми хареса. Мисля, че е време да поговоря за това, че тя наистина е имунизирана. You wanna tell me what's going on with you? What's going on with me? Ellie, I just saw you breathe spores. Нали ти разказахме по-рано историята? Що не ни повярвам? I'm immune. Okay. You're immune? Come on. I was bitten a long time ago. The fuck are you talking about? I was bitten and nothing happened. The chemical burn. Нали ти разказвам? Мария, Томми, Джоел са единствените, които знаят. Нью. Now you know. Now you know. I can't...
get you infected if that's what you're worried about. I can't make you immune either. Can you say something? I'm pregnant. What? Аз между другото, това ми мина през главата за... Don't worry, it's not yours. Това ми мина през главата за някаква секунда, защото тя няколко пъти казва: лошо ми е нещо, уморена съм. О, ма гъбати. Друго си обаче, сега не мога да си направиш тест за бременност. How long have you known? Was late a few weeks ago. A few weeks? We could have... Още няколко седмици, иначе. We could have still turned back. I didn't know... I wasn't sure, okay? I didn't want to be a burden. Well, you're a burden now, aren't you? Бате, ще раждаме бебе ли? И това наверно беше готино, като го каза. Ели. Върни си думите назад. Make sure this place is secure. Но да, в крайна сметка тя изобщо не трябваше да тръгва, защото... Да. О, сега играеме сами обаче. О, е. Влизаме в кенефа веднага. Всяка една игра трябва да разгледам всички кенефи. Разбирате ли, това е някаква религия. Религията на господин Гащи е да... Wonder how many people die in this play. Пинакъл или инакъл театър? О, има някакви други етажи. О, има и някакви други врати. Я чакай. Явно няма да стане. Тук е нещо. Дай видиме горе тога. Прегнат. Fucking pregnant. How could you keep something like that? Дай сипеме нещо да пие. Employees only. Опа. Стирати. Тук чак някакъв кътсин. Добре, тук явно някакъв нещо трябва да направим с този кабел. Тук влизаме в някакви щепсели. Я видим бележчетата. They're not coming back. Either got ambushed or they ditched me. Not my fault I got sick. At least the fever's gone, but now I'm fucking starving. Can probably raid the buildings near for food, then see if I can raise someone on the radio. 15 September, на моя рожден ден. Constant rain means I at least won't die of thirst. Да, моят къркаш. Unfortunately, it keeps making the electricity conk out of the time, it's kind of hard. Аха! Makes kind of hard. Have hit all the fedra, 16-10 drink, they were laughing as I slowly bled out of a good shot. Aha, I had to go into the head of the roof and see if I can turn back on. Добре, някой е живял тук и е пускал тока от покрива. То може би ние трябва да отидеме на покрива. Добре. Я, вижте ли? Чакай, сте се обръща, мацка. Искам да те видя с качук. Може би може да пусне на това фотомод.
А то всъщност е скандал да си правим някакви снимки. Чек. Фото мод. Фанахме в кофти поза. Екзит фото мод. Yes. Защо ли си мисли, че тук няма да е толкова лесно просто? Или? Damn. You get fried? Guess you weren't much of an electrician. Той... Това така просто лесно не ще стане. Got it. По-далеч. Така, сега може би ще се свържем с някой по радиото. Но ми кеф как се слага качук. Опа, радиото. Слушаме на телефон. А! Има ключове за някъде. Добре, ще подсъкам още малко. Надявам се да не свърши батерията изцяло. Пак ако не свърши, ще е другия епизод. Дали... Дали тази... Тази батерия пас. Дали... Дали този ключ няма да е... За онази врата там. Въпреки, че то ни не е казало, че е заключена. Тук има книжка. Last round. The Surviving. Това е списанието на... New Great Branch. Мога да си крафтваме заглушители. Братко мой. Кво не искат обаче? Баре учиме. Значи използвам някакво... А имам и четвърто между другото. Добре, че минахме тук. Ето го. Ние му си крафнеме даже. Цак. Един сайлансър. О, той директно го слага. О, това е много добре. Това е много добре. Пистол сайлансър, кем би атачат и детачат. А, можем да ги махнем даже. Я гледай къде сме. Тя си почива. Таврата. Сега си мисля, че тук не е дава очи за ключен, обаче пък има ключалка. Ооо! Кой иска да гледа представление? Вау! Джоел, ти любиш да гледаш филм в този place. Тук пак се чува някакво радио. Що си мисля, че тук няма да ни хареса ситуацията. Спуки. Прекалено спокойно е, тук нещо ще стане. No way. Фу. Омага. Омага. А знаете ли, че Naughty Dog произвеждат и продават китари? Хората толкова са се зарибили с китарите. Кажи честно. Айде, за Джоел. Но то сигурно ще ми даде. Аз оставих джойстика да се наслада, ама то сещате ли си, че най-вероятно ще ни даде да свирим ние? Или не? Но ясно е, кой ще ми даде да свири, аз съм най-слабия.
А, ще свирим. Just need to build up your calluses, that's all. Yeah. Бяха на моя гласа на Трой Бекър. Alright, come on. Или просто ми липсваш. Yeah. Oh, shit. Може би по-скоро второто, а? Омага! Играеме 3 години назад. I'm gonna start guessing. You wanna spoil your surprise now? Oh, no. Is it a dinosaur? Stop trying to guess. I ain't telling you. Той Джо, нали е фен на динозаврите, там видяхме тетрадките. An elephant? Is it a convertible? Convertible. You're not gonna guess. Is it a puppy? Is it a lot of kittens? You mean a litter? What's a litter? A bunch of kittens. Oh. А, това е котило явно. Шнучих много долу. Това беше нарочно, нали знаете? What is wrong with you? You should see your face right now. What if I drown? Now you're not gonna drown. You gotta work on that confidence, kiddo. Yeah, keep laughing, old man. See what happens. This way. The worst. But колко ми приятно. Your swimming's getting better. Remember now, don't just flail about. You gotta... Push the water with your whole arm. Blah, blah, blah. Glad to know I'm getting through. Discussion with you. Just through there, look. Buckley's name? Yeah. A lynch? See it? Yeah. Looks like... How's that feel? Refreshing. Yeah, it's not nice getting pushed in, is it? Well, actually, we need to swim through this part anyway. I got you back. You're angry and upset. I'm very angry and upset. Now, come on. I'm sexy and I know it. Blast bomba. You're gonna need to dive under here. Take a deep breath. Yeah, I got this. Toilet machine. My sixth grade history teacher wanting to apologize for being a massive dick. I beg your pardon? My friend and I would argue whenever he called the fireflies terrorists. We got a lot of detention. You know, you really need to stop letting people rile you up. Interesting chat. I'm just going to come. Point still stands. Hey, got another dive over here. Where are you taking me?
Is it a new pair of sneakers? Edva. How many of those do you have? Not enough. Една жена никога няма достатъчно чифтови обувки. Дори и в някаква постпандемична обстановка. Okay. Fuck it. I'm done guessing. Well, good. But, like, is it a massive comic book collection? No, wait. A new DVD collection? Yes. That's a, which one? Just yes. How about laser discs? I heard that's a thing. Whoa. Holy shit, Joel. We're here. Oh my god, it is a dinosaur! A Rex. And it is. Joel! Surprise. Holy shit. Oh, it's a motherfucking dinosaur. Искам да се качим отгоре. Няма да можем изцяло. Ще можем? What are you doing? Ellie, be careful. I'm climbing a dinosaur. Yeah, I can see that. Just don't die falling off of one. Look at me! I'm on a motherfucking dinosaur! Whoa, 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 what are you doing? Don't jump. Just climb down. То няма май толкова дълбока вода, за да скочим. Или? Ей, ей! Did you see that? Yeah, I saw that. Oh, wasn't it awesome? It's awesome that you didn't break anything. Oh, that was awesome. Примерно крак. Гледай, това е такъв... Това е такъв парк за динозаври. Амюзиум. What's this? Той е музей. It's a book? Това е книгата, точно. Dinosaur book. Май. Okay. Която беше от тях. Тук ли някакси не върви да се оглеждам за патрони, нали? Oh, look at those talons. That is a velociraptor. Actually, it's a Deinonychus. Pretty sure these are velociraptors. Yeah. Majo, I mean, that's what they called him in his movie I saw. Скефина. На динозаври. Wyoming Museum. Giants of the Past. Compsognathus. Whew. It's a big name for little guys. You see this? Yeah. They swarm you. Oh. Did you see that in a movie too? Actually, oh. Yeah. Тук е зверско. But a different one. See, there's a sequel. It wasn't as good. За Jurassic Park ли си говорим, е? Triceratops means three-horned face. А, о, ми да. You would not want to be on the business end of that horn. Indeed, my friend. А това огромното? Като също не е чак толкова голямо, просто съм огромни краката. This is one I recognize. О, колектива в спомена. We do this. Кенефа? Ще намерим ли 200 лева? Няма, но поне влизаме в женски кенеф. Няма да видим тук нагоре. Ей, то е някакъв бра. Brachiosaurus ate 600 pounds of plants each day. Brachiosaurus. Yeah, there's one scene where actually one of the guys said, that's a big mound of shit.
What is this movie, and when can we see it? Tell you what, when we get back to Jackson, movie night. Тук всичко изглежда някакво толкова тихо и спокойно и почвам да се притеснявам, че нещо ще се случи. Планетарен. Did you know this was here? Oh, you don't like it. We can head back. Yeah. Oh, shut up. Hey, Joel, can you name all the planets? Ето свети. My very educated mother just served us nice pizzas. Did you just have a stroke? My Mercury, very Venus, mother Mars. Oh, okay. I get it. That's pretty cool. Към и някакви ракети. О, и някаква като подводница. И някаква количка. И космонавти. А тук има ли някаква гледчица? Космонавтско ми е. Добре, натам ли сме? If I ever was to lose you. What's this way? We can't leave here yet. Still a lot of stuff to explore. Oh, shit. Okay. Simple wasn't it? Where's the steering wheel? Rovers don't use steering wheels. They use joysticks. Huh. That's hang on. Here's the real one. Well, considering they left the real ones on the moon, I would say no. Добре, а подводницата? Това подводница ли е? We all live in a yellow submarine. But now hold on just a minute. You're going into space. You're gonna need a helmet. А значи не е подводница, ами е нещо. Right. What was I thinking? Космическо кошице. Ето десни ми се струва най-як. Защото имам такива за ушите, жълти. How's it smell in there? Like space. And dust. Мирише на космос и прах. After you. Значи това е някакъв space shuttle. Обаче пистолета винаги е задния джеб. What the heck? Това е зверско. Окей. Wow. As you look at all these buttons. Oh, it's so badass. Man. Could you imagine just... Happy birthday, kiddo. What is this? Той рождение ден. This is a thing that took a mighty effort to find. Take it. Yeah, listen. All quenched. Не слага обратно това. Close your eyes. It'll be worth it. And counting. As
Това е запис в космоса. Или по-скоро, когато излитат. Че тук се пръсна всичко. Come in, Rickard. What do you say we keep looking around, huh? Yeah, I guess. Трябва да се сложи на чантата. Сложи ли си? Да, сложи си. Много яко. Какво сега ще си ходим? Тук или не? Време ли е? Museum stuff over there. Yeah, I never checked out that building. Oh, се плоскаме. Дай, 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 дай. Never give anyone else this much grief. Get down here. No. Hey, whose birthday is it? You can't keep doing that. I want a good splash. We've got more exploring to do. Дай, дай, Джо. Geronimo! My... Geronimo. Nice. Я видно, тук имаме някакви животни. Natural History Center. Може ли влезна тук или Джо ще ни помогне отново? Hey, или ще се потеряме? Yeah, I don't know. I'll open the door for you. Come on, we can't chicken out now. Chicken out. Okay, bad news. There's shit blocking the door. Well, see if you can find me another way in. I'll walk around the outside. Okay, be safe. You be safe. There are dinosaurs around. Whoa. Ooh. Stay strong, buddy. Гледайте как го нападат някакви вълци. I killed for them. This guy needed a hug. Се нещо.
О, някакви птичи. The four soldiers at the gate. The last one cried. Shit. Чакай, не сме сами, а при Лисана. А, какво е това? А, батерията! Оп. А, бутилка. There's no light. Тук някой тараши. О, има патрони. We wanted to end suffering. We wanted to restore humanity. Each time we sacrificed past part of ourselves, our leaders kept saying it will be worth it. Now we've disbanded with nothing to show for our sins. I thought coming here might reignite something. Some purpose. My parents loved bringing me here. It's one of my earliest memories from before the outbreak. Before all the cruelty and savagery. Those memories made me angrier. I don't want to be in this world anymore. I can't look at the person I've become. That I've become. Well, Johnny. Big animals. Ooh, мимаме мецан. Мимаме и глигам. Лайерс. Ей, ще ми щупиш фенера. I'm in here. Yeah, what was it? Вечеря. It's just some animal. The fireflies are liars, ли? Well, let's get a move on. I want to get a fire going before it gets too dark. Тя дали няма да го пита нещо? Come on. Ох, тази музика е супер дип. Мале машини, аз не съм видял колко време е минало. Трябва да сваме края на епизода, я да видим. Ще ни прехвърли ли обратно в настоящето или? Да. От сега заспава. От тук нещо ще стане, наверно. А, радиото. Аз казвам, че чувам някакво радио и още като отивах. Тия седалки сигурно са супер удобни. Окей, окей. Тиваме да видим какво се случва в радиото, но това ще се случи в следващия епизод на The Last of Us, част 2. Между другото, много е яко с тези спомнения. Някакво, имам чувство, че има още такива, тъй като се замисляме, нали, предвид това, което вече се случи с Джоел, за съжаление. Аз сме го виждали толкова в трейлери и така нататък. Предполагам, че тези неща всичките са от спомените на Ели за Джоел и те първа ще виждаме реално през тези години, може би, какво са минали те, какво се е случило и така нататък. Но много увличащо, много интересно и много приятно. И хем напрегнато, хем интересно, хем тъжно, хем готино. Супер много чувства, супер добра игра. Ако сте се изкефили на това епизод, не забравяйте да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесал, и ще се видим скоро в следващия епизод на The Last of Us част 2. Чао, чао от мен! И всичко най-хубаво, машини.